наши драги родители, уважаеми учители и съученици на тази родителска среща. Давам думата на госпожа Добринка Райкова, директора на училището. Уважаеми колеги, уважаеми родители, уважаеми гости, благодаря ви, че тази вечер вие се отзовахте, както каза и младата госпожица, на родителска среща, но това не е традиционната родителска среща, която предполагам и вие сте свикнали, сте ходили до сега. Това е нещо по-различно, по-иновативно и съвсем нормално, след като става дума за училище, в което се занимаваме с изкуства, а това е единственото училище на територията на област Пазарджик. Знаете ли, сега влизайки в залата, виждайки тези прекрасни неща, които са направили нашите талантливи бреговци и ваши деца от двете паралелки с изобразително изкуство и музика, за минутка се пренесох в септември месец. Когато една част от вас бяха при мен, когато записахте учениците в 8-ми клас, имаше много разочарование, имаше сълзи за това, че някои неща не са се случили така, както вие сте го искали или както са го искали вашите деца. Но аз смятам, че вие направихте прекрасния избор. И това се личи от подготовката, която виждаме, от грейналите лица, от смихнатите лица на нашите ученици, бреговски таланти, за това, че те се намерили нещото, което да осмисли живота им в нашето училище. Това, което им доставя удоволствие и те изпитват удовлетворение от него. Това е музиката, това е изобразителното изкуство. Благодаря още веднъж. Аз имам готовността да ви запозная с нещата, които ще следват по-нататък за приема в следващата учебна година. Но аз смятам, че виждайки нетърпението на децата да покажат това, което са научили, всичко това ще стане и ще стигне до вас чрез сайта на училището, чрез класните ръководители и информационния кът, който ние ще направим на първия етаж и вие винаги може да се информирате. Само за сведение съвсем кратичко ще кажа, че приема на документи за следващата година за 9-ти клас ще се стартира на 3 юли, а на 27 юни от 11 часа ние ще дадем тържествено свидетелствата за завършено основно образование. Там на тържество, на което вие също може да присъствате. Искам да ви кажа, че следващата година, 9-ти клас, така както сме създали паралелките с изкуства, те ще продължат до година. По същия начин в една паралелка с 26 ученици, 13 художници и 13 музиканти. Искам да ви уверя, че децата, които са били в 8-ми и А и Б клас тази година при нас, това са децата с приоритет, които ние ще класираме на първо място, за да ги запишем за паралелката до година. Но няма повече да отнемам от времето. Виждам колко децата са нетърпеливи, а доколкото виждам имаме и изненади от наши бивши възпитаници от профил изкуства. Но нека да не преварвам събитията, те ще се представят и предполагам, че ще бъде една прекрасна вечер. Благодаря ви още веднъж. Ние, учениците, подготвихме изненада за вас. Пожелаваме ви приятно прекарване. Моцарт, дует на Дон Жуан от операта Дон Жуан ще изпълнят госпожа Гучева и Ники Банева.
картина на Михаела Милушева, един от нейните любими музикални инструменти. Thank you.
песен ще иллюстрираме с рисунките на Теди и Мини. Браво! Вебер, дуето Топърът е вълшебният стрелец на пиано Георги Манчев и Ники Банова, преподавател Ирина Бучева. Мама.
Стоянова. От великия Мишел Yeah.
тях за вашите деца и предполагам за вас, предполагам. Децата вие видяхте ги в друга светлина. Светлина, която може би дори не очаквате. Знам, че тази година аз излизам и в трети паралелки и като видях нито и добре децата, и можеше почти всички да пеят, да свирят. И предполагам, така казаха художниците, колеги и художнички, че част от тях дори не можеше да рисува. Сега вие, ние подплатихме с пеене, свирене, с рисунките си, подплатихме, че може. И искам от мен да добавя моето виждане. Децата трябва да ги оставите в нашето училище. Знаете ли, живот е такъв, че не се знае къде ще тръгне децата. Дали ще стане художник, ще стане музикант. Но едно мога да кажа, убедена съм в това, че изкуство е просто децата, това може би само едно зрънце трябва да тях, на децата да станат по-почтени, по-добри към себе си. Вярно е, вие много добре знаете, че пати, много приказват, да, войни понякога. Така, тук сега такава възраст, която всеки от тях, абсолютно всеки, прав със себе си. Само той е прав. И понякога ни гледат и на нас, учители и родители, следно, че ние сме враг номер едно. Но и два ще отмине. Такава възраст. И просто това, което сега видях в тези деца, независимо, че и художници, виждате, те са музикални, така както и музикантите от Б-клас. Много ми беше приятно, не е лесно да ви кажа да работя с тях, но въпреки всичко, и с това всъщност ние ще продължим едно нещо. Ние поканихме тук с колеги наши бивши възпитаници от профил музика и изобразително изкуство, но като виждам, да, значи сигурно е бил възпитаник, но имаме една млада възпитаничка, наша Людмила Стейси Дасова, която ще каже сама за себе си. Тя завърши миналата година профил музика. Много ми е приятно. Право без микрофон, защото май не работи. Така, май не работи. Да се случи. Сега работи. Здравейте на всички. Много ми е приятно, че съм тук след вас. Аз се казвам Стефани Дасова, с приятел Стейси Фабер. Миналата година завърших тук с профил музика. В момента съм първа година в Музикалната академия професор Панчо Владигеров в София. Благодаря. С попит аз пеене. Мога да кажа за това училище много прекрасни думи. Ако не бях тук, нямаше да съм това, което съм в момента. И нямаше да ме... Благодаря. И нямаше да ме приемат в тази престижна консерватория. Защото тези учители са... Не мога да ги пиша, те са превъзходни. Било то по музика, било то по математика, физика, химия, биология. Не мога да ги пиша какви прекрасни хора са. Благодаря. Мили деца, не се отказвайте да творите, да пеете, да свирите, да рисувате. Защото когато носите нещо вътрешно в себе си музикално, това ви прави един изключителен човек. Така че на добър час. Благодаря ви. Сега ще ви спея една песен.
Thank you.